Ери! Шамини! Шамини! Дай, излези! Дай! Назад! Номера! Мите, чакай, снимам! Номера падна, чакай! Аз ти казах 10 номера, трябва да стоят на покрова. Айде ми так, дай сега задна! Айде някой запусни, бе! Не, не ще го окупаеш! Дай въжето, дай въжето! Не може, бе, тя е оправа, Ще дърпа ви, ще дърпа. Айде, бак Витко!